Първите клипове му някакси, аз съм Руслан Романов. И това е малко по-старичко видео, заснето в началото на април месец, когато бях в Германия. Имаме и влог от Германия, само че това видео е видео, в което отварям карти от Германия, карти на Бундеслигата, карти на Шампионската лига. И въпреки, че видеото не е спонсорирано, все пак, нали, трябва да правя някакви спонсорски схеми, така че долу в описанието ще намерите линк към страницата, от която може да си закупите общо взето почти всякакъв вид картички. Тогава долу в описанието може да използвате моят промокод RONI за отстъпка на ненамалени неща. В момента има големи намаления, тъй като е края на сезона. Може да отидете да ги проверите края на сезона. В смисъл края на сезона за матча такс картите, защото септември пускат нови. Така че може да отидете да проверите. Линка е долу в описанието. Пичове, промокод RONI, знаете, за между 5 и 10% отстъпка. Тара, приятно гледане! Капичове, взех си две пакетчета Match Tax Extra, само че на Бундеслигата. Интересното, което е при тях, е, че виждате, те са на Бундеслигата и на Бундеслига 2. Тук пише, че има един лимитиран за дисплей бокс, който и значи това ще ги отворя, ако има лимитирани. Бих се радвал, пакетчета по 4 лева, човек, смисъл по 2 евро са пакетчетата, и че на лимитите не бих отказал в интерес на истината. Така, отварям го. Първите ми карти на Бундеслигата, които отварям. Иначе, в принцип, имам карти на Бундеслигата от минали сезони, ма съм ги поръчвал или по какви ли не начини. Чай сега видя дали специалната е отдолу. Да, по някакъв такъв начин е. Да видим тук какво има. Опа, тук има някаква Match Winner карта. Окей. Тук също имам някаква специална, която ще отделя. Ето тази, на Фортуна Дюсселдорфе. Така, нека видим какво имаме тук. Значи, Лутън имаме, Хедер, Антеревич, Херман, аре нещо от Бар Мюнхен, де. Така, само Бундеслига втори ще ми даш. Капино и тук, какво е това? Това е Шутинг Стар, окей, добре, искам да видя какво имаме тук. Тук има кодче, което ще отделя. И това е абсолютно нормална карта. Окей, има и второ пакетче, което аз ще отворя. Така, значи имаме три специални карти тук. Аз ще отворя първо това. Нека видим нормалните карти писани. Така, отново от Бундеслига втора ще ни набутат 30 000 карти, които могат да имат и някаква стойност практически. Малко безмислено цялото това с втора Бундеслига да ни ги бута. Добре, от втора Бундеслига имаме специална някаква. Опа! Хетрик Хиро. Да, не е само, че очевидно го пише на немски, така че да, карта е хубава в интерес на истината. Тук нека видим какво имаме. Сайсон Суперстар. Това би трябвало сезон звезда, не знам, може би, не знам. Тогава Назар, добре. И нека видим тук какво имаме. Това е нормална карта. Не, не е нормална с карта. А Сварц Трикот, каквото и да значи това, ето тук. Бай, впрочем, когато си взех картите абсолютно веднага, след като слязох на първото място, където видях, че продава карти, аз бях такъв, като си взема човек. Така, виждате с какво се здобих, по-скоро си го купих. Така, това са пак Match Attack, Шампионска лига, ако не сте гледали, имам цяло видео, в което отварям такива. Казва се пак на едно да мача Меси или нещо такова. Та, в момента, да, за втори път спирам видеото да направя малко пак опенинг. Та, сега ще отворим ето това нещо, в което има Limited Edition карта и още 52 други карти, тъй че нека го отворим и видим какво има вътре. По този начин се отваря кутийката, което е много странно в интерес на истината. Така, ето така изглежда отвътре самата кутийка. Виждате тук картите, аз няма да покажам Limited Edition кора. Ще на поне това, което отпреда, има малко тъпо. И така, кутийката е празна, виждате имаме ето такова нещо, каквото и да е това. Това впрочем гледам в интернет, защото исках да видя какво е. Е някаква специална карта, но сърно се оказа някаква глупост. Да, както виждам в момента и в реалността, това все още е някаква глупост. На която просто пише победител от Шампионска лига. Ще започваме с картите. Като започваме естествено с най-скучните Squad Update, се казва тази на Пако Лукаса, което е много интересно. Squad Update, Гюндоган, Деля Али, флашбак карта на Габриел Джезус, Денис Суарес, МП карта, флашбак. Това е хубава картичка на Салах. Ареола, Сантос, Супербуст карта на Брахими. Уфу, карта на Меси, Дембеле и Луис Суарес заедно. Форвард трио, което... Ето виж. Хубичка е. На мен ме радва, защото са трима. Нали?
Squad Update, квадрат, аз тук ще ги оставя, защото не мога ги държа всичките. Уху, Неймар, Кавани, Мбапе отново. Уникално. Трио, искам да видя Салах, Мане и Фирминио на такава карта. Едер Милитал, Нью Сайнин, карта на Санчо, това е нещо интересно. Дебройне. Ето тройна карта отново. Дон Фернандо и Родригес, най-скучното ни трио за момента. Талиафико, Кехер, Джеко и тук отново трио. Менди, Компани и Стоунс. Определено не лоши карти бих могъл да кажа. Не знам сега дали да съжалявам, че не си взех метална кутия. Така, Антони Марсиал, тук Дерос и Пастори и Нзунзи на една карта. Луис така, Коста, Неймар флашба карта. Тук почвам с някакви блестящи карти. Тук имаме Бачо е Родриго и Ери Мина. Санти Мина, прощайте. Един човек да му прочета първото име и ще го сбъркам. Добре, тук имаме Рабио, някаква пасмастър карта. Меси. На всеки 50 минути гол ли има, не знам. Хубава картичка е това. Бускетс, UCL Centurion, както и да се чете това. Франки Де Йонг, последната му карта в Аякс. Дъглас Коста, UCL Centurion, Даниел Веш. Робърт Левандовски, на всеки 66 минути гол. Лионел Меси, UCL Centurion. Фекир, това е много хубава картичка, впрочем. Тук имаме на Налдо същата, на Хари Кейн, уникален дизайн, Пол Погба. Тук имаме Ромело Лукаку, Man of the Match. Неймар Джуниор Груп Стейдж. Man of the Match Марега. Груп Стейдж Хирал на Пол Погба карта. Габриел Джизус Man of the Match. Тони Крос. Каквато и да е тази карта. Юго Урис Man of the Match. Отавио Груп Стейдж Хирал. Какво е това? 100 клуб карта на Неймар. Това е зверска карта. Но не знаете колко рядко се парят. Ако сте гледали видеото ми, знаете, защото съм го обяснявал. 100 клуб карта на Неймар. 20 стата са над 100, което е зверско рядко и зверски скъпа карта. Ето, сега ще ви покажа и Limited Edition, който е на Антуан Гризман. Просто зверски карти. Пичове, прибрах се в България, нали? Реших в крайна сметка това да бъде отделно видео. Някакси докато пътувам, защото осъзнах колко кадри имам само от записване на карти. Да, взех си на летището, тъй като ми бяха останали още доста пари. Реших да си взема още едно такова. Този път е бокс 1.4 и едно такова пакетче. Ако някой се чуди защо не съм си взел повече от тези цакате, че бяха по 2 евро и някакси, нали, мога за 10 евро да си взема ето това, какъв смисъл да си взимам някакви повече и такива, просто исках да видя какво има вътре в тях, нали? Сега ще отворим. Про това извинявайте, че снимам така на леглото ми съм го сложил, просто защото бюрото ми и цялата ми става прилича на нищо, нали, не съм бил в стаята си от една седмица. Все пак разхвърлях си тук сега багажа, като отворих, исках да ги взема, да ги отворя, нали, някакси нямам търпение така да видя какво може да има в тях. Така че нека започваме с първото пакет, че нека видим какво ще ни се падне в него. Това е Match Tax Action, което си мисля, че го няма в английската версия на Match Tax. Така че нека видим какво има тук. Аз само така ще си отделя, ако има някаква специална или нещо. Така, виждам нещо, някаква много готина карта, която просто две хубави карти имаме. Се направи, че не съм ги видял. Тук имаме някакво топ снал, което практически има такова и в кик. Така, нека видим какви карти имаме. Значи те изглеждат малко по-различни дизайна, сякаш, ако не се лъжа. Хави Мартинес имаме, който и да е този пичага. Халер. Есер, опа, Тимо Вернер, някакъв друг пичага, още някакъв рандъм пич и този, който също е някакъв рандъм пич, защото обаче не ми фокусира, е много добър въпрос. Така мога съм много близо до камерата и не знам, чайте ще го оправя. Ви показвам последните карти, ето тази карта имаме тук, тук имаме, какво е това? Това е Харит. Хари, тази карта е някаква мачо-инер карта и отзад има нещо прозрачно, някакъв видим, опа, Макс Крузе. Тази карта е уникална, това е прозрачна карта, пичува. Виждате ми пръста през нея. Мисля, че съм имал само няколко такива и мисля, че бяха на Панини, а не на Match Attacks, така че това е някаква супер готина карта. Капитанска е. Пластмаса е. Мисля, не е хартия, не може да смачка. Не, може да се смачка, но целта е да не я мачкаме. Така, остани ето това боксче, в което има Limited Edition, който си мисля, че е Гарет Бел, така че нека го отворим и нека видим какво има в него. Нали? Картите тук. Това нещо, което вече видяхме какво е. Пичове, оказа се, сега като прочетох и като го видях, оказа се, че това е различно.
Явно всяка кутия има нещо различно. Та това е Play Pitch, което е много полезно, ако сте играли играта. Аз лично съм играл. Това е доста полезно да си подредите картите по какъвто начин искате. Ще показвам ви директно Limited Edition, ако има отгоре на кутийката, кой ще бъде. Това е Гарет Бел, виждате го, защо обаче брайтна са ми толкова нисък, джакете, чакайте, оп, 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 добре, ето ви го, Гарет Белчо. Нещо, има зверска карта пичове тук, мисля на Шампионската лига, която лично мен ме радва, това лежи цялата карта. Та, нека започваме с самите карти, надявам се така да се вижда. Жорди Алба, Кристиано Роналдо тук, Роналдо Returns to Old Trafford. Добре, това е хубава карта. Калинич виждаме, Фабиан Делф, Алисън тук, Тайсън флашбек карта, Сисоко, Келор Навас, Конопланка. Тук имаме три карти, Кагава, Полишич и Уигъл, Вейгъл, както и се чете. Кагава вече не е част от Дортмунд, което, нали, Бернат тук, Кристанте, Горецка виждаме, Раджа на Ингуан, Перишич и Кандрева, новото трио в халфовата линия на Интер. Така, Зелински имаме, който мисля, че миналия път ми се падна. Линделов, Лопес, Хамши, Калан и Руис. Това е някакво явно италянско пакетче или да знам. Рафиня виждаме... кой е този? Това е Мунир. То пише Ел Хадад и аз не мога да разбера кой е, нали? Марсело имаме тук. Имаме Хамес Родригес, Робен и Дибери, което е много хубава карта, лично мен ме радва. Зиех тук Ренато Санчес, който Racing Star, колко вече е стар, е спорно. Но както и да продължаваме, Мирален Пянич и тук имаме Рафаел Денайер и Марсело. Така, Фернандес, Пишчек и започваме. Флашбах хетрик срещу ПСВ на Меси. В смисъл, още не сме започнали с блестящите карти. Тук имаме на ЦСКА Москва някакво трио, да, просто го отделяме такъв. И тук започват блестящите карти, виждате всички са блестящи. Пауло Дибала на всеки 65 минути гол. Бускетс, Буфон, UCL, Сентурион, и както и се чете това, Сентурион по-скоро. Алан, добре, втора такава шампионска лига карта, този път е само с трофея и е абсолютно такава златна, блестяща. Майко мила. Джастин Куйверт, Артур, ето тази карта на Робен ми хареса. Впрочем, тези карти, с това ще се загледах, има, виждате, ето тук има второ, мисъл, има минали такива негови снимки. Да. На Гризман карта, това е добре. Левандовски също такава карта. Те карти са много готини. Неймарска такава карта имаме на Бензема. Не мисля, че ни е особено нужна. Тук почват мен оф да мачовете вече. Аз май виждам стоково карта отново отзад. Дейвид Алаба, какво е това? Груп стеж 39. Добре, най-много спасяване. Та карта е хубава в интерес на истината. Джеймс Милнер, мен оф да мач. Имаме тук. Хамес Родригес, Груп Стейдж Хиро, Варан, Мен оф да мач, чакайте си подари картите в ръката. Риат Марес, Риат Марес тук, Аксел Вицел, Мен оф да мач, интересно. Коке, Груп Стейдж Хиро и тук имаме 100 клуб, Мануел Ноер, което не е чак толкова уникално, но самия факт, че имаме втора 100 клуб карта, е зверско. По едно е, тъй като не мога да има 100 атака, нали, Мануел Ноер, 100 клуб карта на вратар, рядко срещана, определено. Та хубава карта е наистина, доволен съм от това, което видях. Да виждате, карта на Мануел Ноер, готина е карта, наистина мен лично ме радва. Другото е, че може да ни даде малко по-добър играч, смисъл, не казвам, че Ноер е слаб, но може да ни даде някой халф или нападател, който има 2 стата над 100, но самия факт, че карта е за 12 милиона, виждате, има стат над 100, е уникален, защото би била супер за използване в игра. Да, обзвете, това беше от пак опенинга ни. Надявам се да ви хареса, въпреки че видеото не е спонсорирано, то все пак ще оставя линка с страниците, откъдето може да си вземете футболни карти долу в описанието. И може да използвате моя промокод Рони. Та оттам може да си вземете единични пакети отново с Шампионска лига карта. Да, това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте, както казвам, аз живи и здрави. Първо, чакай, харесайте. Не искам да си тръгвате без да харесате. Оставете коментар, какво мислите за пак опенинг. Да, това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте, и както казвам, аз живи и здрави. И до следващия път.